успея ако успея да слезна без да ме усетят, ще стане работата, ама да видиме как да слезна. Има много хубави парчета долу. Как да стане? Под дървото щях да кажа, че има огромна штука, ама това са две платики, една за друга. А тия големите кленове тук се изнесоха още преди съм тръгнал да слиза. Много са хитри. Полека ще увеличавам дистанцията, първо ще променя тук местата покрай мене. Обаче тия булчета, като вземат да се навъртат около плетеното въгно, става много гадно. Оп, стана вълна зад воблера тук. И пак, хайде де. Някой няма ли да си го вземе? Не. Никой не го иска. Това не беше лошо. Оп. Добро начало. Хайде де. Тя тук ги оплаших пред мене, обаче чух там, където са в далечината. Не са ме разбрали въобще, като гледам как агресивно скачат по него. Много хубави удари има, обаче още не мога да реализирам риба. Надявам се и това да стане. В смисъл, ударите не са на такива дребни клемчета. На хубави риби са обаче шанс. Ето го и първия. Не е лош. Приличен. Ай, клинче. Ето голямата риба, за която ви показвах преди малко. Тя е огромна. Не знам какво е това.